Здравейте хора, аз съм Киката Вево и днес чета коментари на моите сабскрайбъри. Също така да не забравяйте да се сабскрайбнете, понеже при 50 сабскрайба правя giveaway на M4A4 StarTrack Griffin Minimalware или Factory, не знам какво е, но тогава не съм се преглеждал инвентара да преглеждам тази емка. И това е на CSGO, нали, giveaway, ако не знаете. И така, нека да започваме. Първият въпрос. Insane is not here. Голям фен съм ти, дори закупих от тениските. Да те питам кой ранг си на CSGO. Значи, мерси и за двете неща. Че си голям фен, си закупил от тениските. Да те питам кой ранг си на CSGO. Сега ще ти говоря. Преди апдейта бях Master Guardian Elite. И сега ще кажете, това бати не обещам говори за преди апдейта. Не. И така да е, мен много ме интересува, но сега съм го от нова 3. Силно заслужавам този ранг повече отколкото Master Guardian Elite. И сега, следващия въпрос. На колко години си голям, на колко години си голям фен и може ли повече клипчето от Райан Дохер? Да, може повече клипчета. Скоро ще почна да качвам по-често и съм на 14. Следващия въпрос. Отново, не. Това е Алекс Стефанов. Ще правиш и влогчета? Не, няма да правя, освен ако на гейм повече сабскрайбъри, тогава може би ще правя влогчета. Следващия въпрос. Отново от Insane is not here, на кой футболен отбор си фен? На Левски. Следващия въпрос. Отново от Алекс Стефанов. Ще цъкаш и на паса, Никол Спит. Да, ще започна да снимам на нея. Борис Бойчев. Ще правиш и видео за коментарите. Не те разбирам, в смисъл, не те разбирам за какви коментари ми говориш. Може би, не знам за какво ми говориш. Сега ще видим следващия въпрос. Миро Константинаш. Може ли клипове с Crazy Guy? Имате предвид Илан? Не може, защото го мрази аутист. Може бе, ако се съгласи, ще видим. Либоналдо Шушар. Бати имената имате. Ако уважаваш феновете, снимай на GTA. Добре. Скоро и на него ще снимам, но първо ме помолиха за НФС, така че първо на НФС. И това беше от мен. Дано ви е харесало. Абонирайте се за giveaway. Харесайте, коментирайте, не харесвайте, каквото искате правете. Чао и до нови срещи!